Здравейте, приятели! Коста! Днеска ще играем на AFC. Събрал съм си доста джемс чета, с които мисля да купя нещо. Може би днеска ще правим пак опенинг. И дано ни се падне нещо хубаво. Между другото, ако знаете кой е Ванко, много искаше Вандерсан, аз изобщо не го искам обаче. Само да ме заради AFC-то, хора. Така. Не става тук. Ей така. Добре. Това ще е едно от малкото видеа в моя канал. Нещо не... така. Хора, както виждате, имаме доста джемове. Добре, и сега влизаме тук. И ще ми е доста любопитно наистина какво да купим. Чудя се... 103, 109! 109 си е добре, бе! Дали да го вземем това? За 2000. Да го вземем ли? Добре, нека първо да разгледаме всички офертички. Добре, така. Тук единственото, което даже няма такова. Мащеран, майко, много скъпо е. Добре, хора, единственото нещо, което тук мога да се взема е може би ето това, но не искам да го взема, ако трябва да съм честен. Не си заслужава според мен да давате луица джемове за някое такова. Добре, аз мисля да си таковаме джемовете за и това. Окей, хайде да правим го. Купуваме 10 пакета за 5000, окей. И сега ще видите какво ще се случи. Окей, очевидно не си заслужаваше. Добре. Сега хора отивам да си вземем това, което